Уважаеми господин градоначалник, госпожо Златева, здрави българи и хубави момчета на нашия национален отбор, уважаеми гости, асеновградчани, този ден, посветен на Свети Трифон, е празник и на нашия град. Тук под покрова на този велик Божий угодник се събираме вече години наред да почетем неговата памет и след това да тържествуваме този празник по особен начин, който се чества в Асеновград, с борби и с голяма духовна радост. Този празник е парад на приятелството, защото тук идват хора, които никъде не може да се срещим, но тук, живейки и в София, и във Варна, и на други места в България, много хора остават времето си и идват тук да почитат празника и да се срещнат с старите приятели асеновградчани. Нека в този хубав благодатен ден Господ прояви голяма милост, дава слънчево време под покрова на Свети Трифон, под покрова на Свети Димитър, Свети Илия, Света Петка. Толкова много параклиси и Божи угодници сияят над нашия град и го пазят. Да имаме духовно и физическо здраве, да се молим на Бога да даде и благодат на тази година на всички винари, на всички, които произвеждат вино и които отглеждат лозя, да дойдат да се вземат по-малко от светената вода и с първите пръскачки да си напръскат лозята, да Господ да ощедри реколтата. Съдийската комисия го моли да се яви, ако има възможност, на съдийската маса. Дядо Пламен да се яви на съдийската маса. Едно съобщение от съдийската комисия. След започването на схватките в категорията за мъже, ще започва записването и за свободните борби за спечелването на баша. Тези, които вече са решили да участват в свободните борби за спечелването на баша, да идват с началото на борбата на мъжете да се записят на съдийската маса. Георги Златев да се яви на съдийската маса. 5 секунди до края на редовните 3, 2, 1, край! 1 минута борба до спечелването на по-голям брой точки. Край на срещата, победа с туш, победител в тази среща Геохан. Уважаеми съграждани и гости на Асеновград,
по стара българска традиция ще се освети и този тепик. Джихан е с бял подсветъл лутрико. Начало на срещата. Регламента е същия както за всички досега състезатели. Схватка в рамките на 3 минути. Ако никой от състезателите не победи с туш, продължаваме 1 минута до повече точки и при равен резултат до първа спечелена точка. Отдава с душ Христо Ицов от Асеновград. Още веднъж отправям молба към всички зрители. Поне метър бъдете от тепиха. Много ви моля. Десет секунди. Резултатът продължава да бъде 0-0 точки. Пет, 4, 3, 2, 1, край! До спечелването на първа точка. Уважаеми асеновградчани, между нас е един друг наш асеновградчанин, Мартин Колев, който е активен състезател, асеновградчанин, още веднъж повтарям, републикански шампион, европейски също, идва от Испания специално да уважи нашия празник и да види младите таланти на Асеновград. А борбата на тепика продължава до спечелване на първа точка. И двамата състезатели са в една и съща категория в националния отбор и ето вече имаме победител Метин Хадар от Остина. Спортен рефер на тази среща е нашия съгражданин квартал Долно Воден Иляс. Одеве го обявих, сега има честта да води и тази среща. Дългогодишен състезател, републикански и европейски шампион. Активен състезател и много подпомага българския спорт по борба. Записването, както казах, забаша, но нищо чудно, както преди 2 години тук се проведе и свободна борба между една двойка от жени. Ако някоя дама има желаящ да участва в тези борби, да дойде да се запише. Лично ще бъде наградена от Санка Златева. От Асеновград.
Lazım. Hiç daha soğuk. Ben de gelin diye. Gel göstereceğim. Yok. Götürmedi. Kalitini bu ya. Kızan kalksız. Sen akşam onu ödemene bekledim. Повелително режим. Републикански шампион Христосов, сега излиза Иван Делеверски и двамата са дългогодишни състезатели, републикански и европейски шампиони. Начало на борбата, казваме регламента 3 минути до туш, след което една точка, една минута, 100 спечелени повече точки. При равен резултат продължаваме до първа спечелена точка. Това е регламента, определен от съдийската комисия. Хайде Делеверски, последка! Ya sağ olun. Победа с туш на Иван Делеверски, който е и световен шампион в своята категория. İkinci ama evet o kısa. Nerede o? Безиза